Здравейте, това е първият епизод на Готвене за начинаещи. В него реших да ви покажа как се разфасова цяло пиле, защото според мен това е един от начините да се спестяват пари. Здравейте, приятели! Надявам се да сте си изкарали много добре коледните празници. Аз лично си прекарах много добре. Разпукахме се от ядене, разбира се. Типично по-български. Днес, както обещах в един пост в YouTube, ще има Q&A или въпроси и отговори. Като гледам колко са въпросите, по-добре да започваме директно с тях. В процеса на отговаряне на въпросите ще правя и добавки за това какво се е случило и какво ще има през 2021 година. Всички знаем, че 2020 не беше най-добрата година, но както и да е, преживяхме я. Надяваме се на по-добро следващата година. Да започваме. Димитър Василев ми е задал цели 5 въпроса. Първият е от кого се учиш и откъде черпиш идеи. Докато работех в хотела, както и след това на кораба няколко месеца, се учех и така крадях занаят от по-опитните ми колеги, които определено бяха много навътре в нещата, за разлика от мен. И в момента, естествено, след като вече не работя на такова място, да си стоя вкъщи, черпя идеи от книги, имам няколко любими сайта, но в общи линии свалям доста ръководства на английски език за professional cooking. Вече съм го казал и в друг Q&A, едно от най-добрите ръководства, където може да се така допитвате и да си проверявате някои неща, които ви интересуват. Вторият въпрос е, мислял ли си да отвори заведение, причини за и против? Мога да изброя поне 20 причини против и нито една за. Така че директно казвам не, не съм го обмислял, по простата причина, че нямам средства и нямам желание да работя по 18 часа на ден, 7 дни в седмицата, тъй като може би не е много трудно да отвориш заведение, но да го направиш успешно и да не фалираш първите 6 месеца, изобщо не е лесно, което не смятам да си го причинявам на този етап поне. Кое е по-важно за успех в готвенето? Висококачествени продукти или умения в кухнята? Пекарят, с който работих на кораба, той беше румънец и наполовина румънец, наполовина унгарец, е жив пример за това как, когато имаш умения, продуктите, с които работиш, нямат никакво значение. Буквално от всякакво брашно, най-евтиното можеш да направиш уникален хляб. Абсолютно е вярно и обратното. С най-добрите продукти, ако не знаеш какво правиш, най-вероятно резултатите ти ще са по-зле от тези на някой, който знае, с евтини продукти. Така че всичко е на кантар. Как да си направим домашна майонеза без риск от салмонела? Използвай пастеризирани жълтъци или директно цели яйца. Продават се в такива тетрапакове като прясно мляко. Или си пастеризирай на водна баня жълтъците. Защо храната по заведенията има пристрастяващ вкус, който липсва при домашно приготвените ястия? Две причини. Първо, че в по-висок клас ресторанти всичко се маже яко с масло и става много вкусно. И втората причина е, че доста от ресторантите използват бульони на прах, богати на MSG, което между другото струва 3 кинта, може да си го поръчаш и твоите ястия вкъщи също са доста пристрастяващи. Следващ въпрос вече от друг зрител. Каква е главната ти цел? Къде искаш да стигнеш? По принцип не си поставям много дългосрочни цели, винаги си ги пиша на едно табло за период от една година. За тази година целта ми беше 75 000 абоната на канала, която преизпълних, така да кажем. И да започна да се издържам изцяло от канала, което също се получи горе-долу към средата на годината. Успях да вече да не работя и да не си харча спестяванията, а да живея с това, което ми идва от канала. Та, каква ми е главната цел? Бих казал, че за следващата година е естествено да си увеличавам качеството на канала. По-хубави клипове, по-стойностни, по-интересни, с повече гости. Съответно, ако на зрителите това им харесва, се надявам те също да се увеличават. Какво ти е отношението към японската храна и култура? Би ли ял сурова риба под формата на суши? Ами аз съм ял сурова риба не един път. Отношение към японската храна и култура нямам кой знае какво, тъй като не ги познавам в детайли. Гледал съм само документални филми за Япония. За съжаление няма най-вероятно и да я посетя близките 5-6 години, тъй като имам доста други дестинации, които бих искал да посетя преди Япония. Занимаваш ли се с нещо извън канала или видеята ти отнемат доста време? Видеята ми отнемат доста време, тъй като някои от тях отнемат примерно 4-5 часа за заснемане, после има и обработка. Цяло имам свободно време, но не се занимавам с нищо друго. Иванов ме пита, имаш ли професионално образование? Да, имам дори две. Едното е
с счетоводна насоченост, другата е с кулинарна. С какъв стаж и опит разполагаш, къде си работил? Работил съм в 5-звезден хотел, преди това съм работил 7 години в фастфуд компания. След това работих няколко месеца на кораби в чужбина, в общи линии. Това ми е стажа. Като тук е хубаво да уточня, че 3 години от този стаж е всъщност по професия сладкар, а не готвач. Коя е любимата ти техника на готвене? Ми, често казано, нямам любима. Голям фен съм на готвенето в гювеч. Ако това може да се определи под някаква форма на техника, защото просто всичко се зарежда 5 часа и после ядем 10 човек. Кой е любимият ти готвач? Не е само един. Някакъв път съм казал, че Реймон Бланк ми е един от любимите. Дори книгата му имам, която е направо като енциклопедия, доста интересна. Вече и в България, между другото, има доста свестни готвачи, които се изявяват и по телевизия, насам натам, така че определено има какво се види и в България, не само от чужденците. Би ли направил видео как готвиш в гората? Мишо от Twitch Fishing те покани. С Мишо се каним да правим заедно видео повече от една година и той, доколкото знам, вече няма, не работи основната си работа, се занимава само с канала си, както и аз. Така че е редно през 2021 година да сготвим някакви риби на огън. Нямам нищо против, аз вече имам няколко клипа в гората, само че са на заслони, където си правим църпър на въглища. Ще можеш ли да покажеш как се приготвя пастърма, филе, лена или някое друго мезе? Също през последния един месец се занимавам основно през уикендите с приготвяне на суджуци, пастърми и така нататък, но все още не съм стигнал до етап, в който да мога да кажа, ето това е рецептата, която е работеща, е най-добра, защото просто за да се изтества една рецепта, времето, което отнема е адски много, тъй като суджуците примерно съхнат около един месец, пастърмата може и повече от един месец, т.е. цялата ми зима ще мине само в тестове на рецепти и няма как да заснема нещо, което не съм сигурен дали ще се получи наистина качествено и хубаво, така че най-вероятно тези рецепти ще са следващата година. Можеш ли да покажеш рецепта за Japanese cake? Близките няколко седмици едва ли, но по-нататък може и да стигна до нея. Спомняш ли си кой какво беше първия провал в готвенето и как го прие? Спомням си, че се бях пробвал да правя карамелен сос, ако не се лъжа, като ученик за някакви палачинки. Палачинките ми станаха прилични, но карамеления сос, понеже естествено аз не знаех как се прави карамелен сос, просто загорих някаква захар върху един тиган и имаше доста така проблемно измиване на тигана от загорялата захар. Би ли споделил грешките, които си допускал до тук в работата като готвач и съвет за начинаещи да не допуска? Ами една от най-големите грешки, които може да допуснете е да не питате по-опитните от вас в кухнята, когато не знаете нещо. Тоест, ако трябва да свършите дадена работа, която са ви възложили и вие не знаете как да я направите правилно, по-добре питайте, отколкото да я направите грешно и после да ви мрънкат цял ден на главата и да се налага да я правите втори път понякога. Това е нещо много важно. Не е срамно да се пита, да, може да ви кажа ти тъп ли си, за първи ден ли си тук или нещо подобно, но по-добре един път да свършите работата както трябва, отколкото няколко пъти. От колко годишен се започна да се интересуваш за готвенето? В общи линии започнах да си готвя, вече след като станах самостоятелен студент, т.е. на 19 някъде. С какво почистваш нагарите, потиганите, мазното и налепите от външната страна и по дъното? Ами на няколко месеца ги накисвам с разни препарати, които доколко вършат работа, доколко не мога да ти препоръчам, често казано, някакъв най-добър препарат. Взимаш една телена гъба и почва едно яко търкане, защото чернилката не пада много лесно. Георги Иванов пита, къде в София може да изкарам курс за готвач? Ами, да ти кажа честно, аз лично школата, която изкарах, вече не съществува. Беше преди 5 години и повече. В София, за съжаление, единствените така преки наблюдения от хора, които са изкарали някакъв курс, са ми за HRC, което е доста скъпа академия, но наистина от нея може да си каже, че има някакъв смисъл, тъй като има и стажове в чужбина и така нататък. За останалите, които са си само на родна земя и са за по 1-2 месеца, не мога да дам абсолютно никакво мнение, за съжаление, за момента. Христо Димитров, вторият, може би най-често задаван въпрос след няма ли си отвори заведение. От доста време искам да ти питам защо не се запишеш за MasterChef. В предния Q&A бях обяснил защо, така че просто ще оставя линкове
и за предните Q&A, тези въпроси вече съм отговарял, нямам желание да ме увикват, не ми се занимава да стоя 3 месеца за без пари или да ме изгонят още първата седмица и да се излагам и така нататък. Моето шоу е YouTube. Аз имам one man show, не ми трябва да ходя да ме снимат с камери. Доволен ли си от развитието на канала ти от първи ден до днес? От първи ден до една година на канала не съм доволен от развитието, тъй като качвах видеа един път на 3 месеца и в общи линии тази една година, ако бях качвал редовно и бях сериозен, можеше сега да съм доста по-напред в развитието на канала, така че доволен съм от, може би, миналия март месец до сега. Кое е най-трудното ястие, което си правил? Имало ли е нещо, което докато си бил на работа са ти казвали да направиш и не си знаел как? Имало е много неща, които са ми казвали да правя и не съм знаел как. Най-малкото, все пак работех в хотел, идват някакви гости, те искат някакво определено ястие, което е извън менюто. И когато на смяна нямаше по-опитен човек от мен, съответно няма до кого да се допитам, а да тръгнеш да си ровиш телефона по време на сервис, няма как да стане да търсиш как се готви това нещо. И да, имало е доста такива неприятни ситуации, които аз много мразя да се чувствам, как да кажа, не безсилен, но да не знам нещо как се прави, да трябва да го направя, защото искам всичко винаги да ми е перфектно и да са доволни гостите. Иначе за най-трудно ястие не се сещам. Когато знаеш основните техники на приготвяне на едно ястие и имаш някаква рецепта, не бих казал, че е особено трудно. Има много трудни сладкарски изпълнения, които съм се занимавал, но не съм им голям фен. Аз харесвам по-простичките работи. Денис, приятелю, ето го и твоя въпрос, каква музика слушаш? Много добре знаеш, че слушам предимно метал, металкор. Напоследък доста често се хващам, че слушам и по-леки неща, малко рап, малко електронна музика. Би ли направя готварски курс? Не съм достатъчно вещ в кулинарията, за да правя готварски курс, той би бил много базов и не знам сигурен дали си заслужава да си прави изобщо подобно нещо. Димитър Димитров, кои от първите ти гозби, които си готвил, са ти били трудни? Ами доста трудно ми беше, примерно, да си докарам пилешката супа да не ми се пресича. След време, естествено, разбрах защо се получават така нещата. Какви трудни моменти си имам в готварството? Най-трудното може би ми е било моментите на кораба, но там бях сладкар. Макар че все пак работихме в кухня заедно с готвачите гъс до гъс и си беше трудно, понеже ставаш в 5:30 и си лягаш в 11 часа, 12 часа, т.е. в 11 приключваш работа, докато си легнеш стане един и беше доста мъчително изживяване да се работи без почивка. Анжела, любимо ястие, любим десерт. Любимо ястие, почти всичко от българската традиционна кухня ми е любимо, като почнем боб, сърми, пилешки супи, паржолите, всичко мога да го ям всеки ден по два пъти. А за любим десерт, най-любим, не мога да кажа точно кое ме, но съм голям фен на печивата, т.е. кораби, кексове, както естествено и на крем-брюле, крем-карамел, подобни неща. Кое е нещо, което ти доставя най-голямо удоволствие от готвенето и сподели любимата си рецепта с нас? Първо искам да кажа, че почти всички рецепти, които са в канала, т.е. около 200 клипа, са ми любими. Това са неща, които аз си готвя, да не казвам всеки ден, но неща, които наистина ям, а не просто качение така. Кое е нещо, което ти доставя най-голямо удоволствие? Това е да си споделям сготвеното с околните и да им чуя оценките. И обикновено, когато са добри, естествено ми е приятно, когато ми кажат, че нещо не ми е окей с манчета, почвам да ги увиквам. Това в кръга на шегата, разбира се. Приятелката ти готви ли вкъщи или оставила на теб изцяло? Ми, приятелката ми и да иска да готви, не може да се добере до кухнята, защото обикновено аз съм тук и снимам или си разчиствам цялата бъркотия след снимките, така че доста рядко и се отдава възможност, но може да готви. Друг в моето семейство, поне аз доколкото знам, няма. То дори вече аз не се занимавам професионално с готвене. Ако YouTube може да се сметне за някаква професия, не бих я нарекал точно готварска, по-скоро влогърска. Ще видим ли следващата година жена в някой клип? Ами, не мога да кажа от сега, но по-скоро не. Радина ме пита, мислил ли си да отвориш собствено кулинарно училище, в което да обучаваш бъдещи кулинари и любители на кулинарното изкуство? Абсолютно не, както и преди малко казах за курса, не се чувствам като някакъв капацитет, като човек с кой знае колко богати знания, които да може да сподели. Обикновено, за да се изгради един човек, за да почне да преподава, така да се каже, като училище. Според мен му трябва поне 15-20 години опит по дадена професия. Реално моят опит в кулинарията е 2 години и 3 години сладкар, което абсолютно не е достатъчно за
такова нещо. Ще обърнеш ли внимание на молекулярната гастрономия? Ами, Александър, не мисля да обръщам внимание на точно това нещо в канала. Дори, в смисъл, на мен лично не ми е толкова интересно. Аз харесвам много по-прости, семпли неща. Гурме кухни, молекулярна кухня, изобщо са ми страшно далечно нещо. Би ли направил канал Готвене за напред, нали? Не, не бих, поради същата причина, която казах и за училището, и за курсовете. Единственото, което може би бих направил някога след време като курсове, това са на някакви модули, примерно 10 торти с пълни обяснения, снимки и дори някакви прилежащи видеа към тях, 10 основни ястия, които аз съм си избрал, съм харесал, и ако някой има интерес към тези курсове, ще може да си ги сваля или да ги закупува по някакъв начин, но на този етап това е много далеч все още. Иван Кънчев, Ванка, с тебе се знаеме, дори сме се виждали, надявам се пак да се видим, и то не е само за едно здрасти, ами да пим по един по-едно кафе или по-едно питие. Един конкретен въпрос: как си обясняваш броя гледания на най-гледаното ти видео Свинския врат? Обяснявам си ги, тъй като когато го качих, което мисля, че беше преди година и нещо там, март месец, един месец нямаше почти никаква гледаемост, и след това явно YouTube го изкара на начална страница и за няколко дни изригна това видео, направи някакви хиляди гледания, и съответно като ги направи тия хиляди гледания, се появиха много философи отдолу, и в коментарите имаше страшни дебати, буквално имаше няколко коментара с по 30 отговора на този коментар, имаше караници разни, което пък явно YouTube по някакъв начин прецени, че този клип е интересен на хората, за да се карат отдолу, нали? И го препоръча на още повече хора, и буквално този клип направи 850 000 гледания за година и нещо, което е вау, нали? Тогава съм имал сигурно 1000 абоната, като почна да изригва това видео. Тук следващата част от въпросите. Имам стари видеа, които ги наблюдавам, че примерно по-миналата година съм ги качил разни тиквички и такива работи. Направя се си 10-15 хиляди гледания стандартно. И тази година, когато дойде пак сезона на тиквичките, явно хората започнаха да ги търсят подобни видеа и направиха много добра гледаемост. Над 100 хиляди се качиха и двата клипа. Дори един я мисля, че стана 200 хиляди. Следващ въпрос. Би ли направил веган поредица над 100 дни в годината си пости? Ами веднага ти казвам, нали, надявам се да не те обидя. Аз не постя нито един ден в годината, дори на бъдни вечер рядко съм постил. Сега тук последните две години заради приятелката ми се налага, не се храня веган, съответно първо, че не познавам този тип кулинария, така да го кажем, второ, че не искам да задълбавам в него. Има достатъчно мои колеги, които имат фейсбук страници, канали за здравословно хранене, за веган, за вегетарианско хранене. Просто това си е някакси тясно специализирано и не искам да правя такива неща. Аз се старая да обхвана, нали, максимална аудитория от хора, и имам няколко клипа с вегански рецепти в канала и повечето коментари отдолу са негативни, което ме навява на мисълта, че хората, които ме гледат, са като мен. Може да има някоя друга веган рецепта тук там е, но със сигурност чак поредица не. На колко си години? На 32 съм. Би ли правил ястия от така по-разнообразни кухни, аржентинска, бразилска? Бих, но аз първо, че не съм ходил там, второ, не съм ял такава кухня, и дали ще успея да пресъздам реално някакъв вкус от техните ястия, не съм сигурен. И тук по-нататък, нали, дето си написал, ще е хубаво, гледам Гордън Рамзи как обикаля света. Гордън Рамзи най-вероятно има още 20 човека с него, които обикалят света. Първо да го снимат, второ да го съветват, защото колкото и добър готвач да си, ти няма как да знаеш на 160 страни всяка отделна кухня. Но бих качвал такива рецепти. Следващия въпрос е така пак 2-3 въпроса в един. Можеш ли да дадеш съвети, практики, въобще като цяло за гадни, надменни, дволични колеги? Ами, това обикновено с жените колеги, съжалявам да не се обидят. Мъжете обикновено не са гадни, надменни и дволични. Те си казват всичко в очите, нали, деца вика, почти до бой може да се стигне в кухнята, но се изясняват и нямат проблеми. Дволични си говорят зад гърба, обикновено жените, така че какви съвети да ти дам, няма какво да ти кажа. Просто не трябва да ти пука. Как да се справим в работата с напрежението и нервите? Ами, то почти всяка работа има напрежение и нерви, така че просто не си го слагай на сърце. Отиваш, работиш, вършиш това, което се изисква от тебе, старай се да си естествено добра в това, което правиш. И не обръщаш внимание на дволичните си колеги. Тъмната страна на кухнята, днес ми е втори ден, ходих да ревя отзад.
Съжалявам, но кухнята не е за слабохарактерни хора и хора с слаби нерви. Просто трябва да имаш силен характер и да не позволяваш на другите да ти се качват на главата. Аз никога не съм имал такива проблеми. Може би дългият ми опит в Макдоналдс ме е калил до там, че просто психически няма как да ме бутне някой, каквото и да ми каже. Смисъл, наистина. Имаш ли хоби и какво обичаш да правиш в свободното си време? Ами да, той е даже тук един човек ти отговор, че фитнесзалите в момента са затворени. Обикновено в свободното си време ходих да тренирам. Сега тренирам вкъщи, когато имам възможност и по-скоро когато имам желание, тъй като вкъщи страшно ме наляга мързела. Тук дано да не ме гледат тишовците от BB Team, че ми се карат. Но дрънкам на китара, играя разни компютърни игрички, да си убивам по половин един час на ден и така. Следващия въпрос отново е за веган храненето. Вече казах какво ми е мнението. Който има желание или принуда да се храни по този начин, никой не го спира. Може да го прави, аз лично не искам да се храня веган и се надявам да не ми се налага. Това за рецепти, където да се правят с заместители. Има достатъчно канали и колеги, които се занимават изцяло с тази насоченост и имат много по-задълбочени знания и могат да ви помогнат. Константин ме е питал за посъветва и хубав ресторант за месо. Ами аз почти не ходя по ресторанти. Той тази година нямаше и как да се ходи. Така че не съм обиколил няколко, за да мога да кажа този ми харесва най-много. Тук Мария ме е питала един много хубав въпрос. Искам да те питам откъде се снабдява животинска сметана. Търсила съм така, но без успех. Освен това искам да я чиста без бокуци из нея. Не знам какво визираш под бокуци, но почти всички сметани, дори най-скъпите на пазара, имат стабилизатор и карагенан. Това не би трябвало да те притеснява, тъй като те са UHT продукт, за да имат по-голяма трайност. Свежа сметана почти няма шанс наистина да си намериш, тъй като срокът ти на годност е буквално 2-3 дни. Поне аз така си мисля. Така че може да си намериш хубава сметана, не знам от кой град си, но ако имате магазин Метро, в Метро има поне 4 или 5 вида различна животинска сметана. По по-малките магазини обикновено продавачите и там хората, които редят стилажите, са толкова некомпетентни, че това няколко зрители вече са ми го писали. Отиват и ги попитват имате ли животинска сметана и те им набутват растителна. Просто да причина, че те дори не знаят, че това е растителен продукт и си мислят, че е сметана за разбиване. Не, не е сметана. По новите закони дори няма право да се казва сметана. Така че хубаво гледайте на етикета, когато сметаната е животинска. Първото нещо в съдържанието трябва да е млечна сметана. И след това има евентуално стабилизатор или карагенан. Но за разбиване 30-35%, 20% ползва и за готвене. Но цената на хубавата сметана е между 8-12 лева за литър, така че тези, които са по 2-3 лева, гаранция това не е животинска сметана. Следващият въпрос е колко време си се занимава с това да работиш фастфуд 7 години. Кои ресторанти за фастфуд си работил? Работи само във Варна, на Златни пясъци и в София, в най-голямата верига за фастфуд, сети са сам коя е. Мислиш ли да се занимаваш да работиш в някой по-голям и по-добър ресторант? Аз съм работил в 5-звезден хотел с прилежащ ресторант, сладкарница и така нататък. Не мисля да се връщам към ресторантьорството. На следващия въпрос вече отговорих за това дали бих си отворил ресторант. Радвам се, че каналът ми ти е любим. Павлин, прав си, че вече съм отговорил на доста от въпросите, но какво да се прави? Повторението е майка на знанието. Мислил ли си за отделно помещение? Да, ето тук е едно от местата, на които всъщност ще разкрия така част от плановете си за до година. Мислил съм, дори имам едно помещение предвид близост до София, само че изисква доста стабилен ремонт, за който ще трябва да събера средства. Съответно се надявам да мога да намеря някакви спонсори да ми дадат уреди и евентуално да изработят кухнята, така че да си спестя поне част от финансовия разход. Иначе за осветлението, това е до някъде умишлено, че се снимам на тъмен фон и осветявам само себе си, защото зимата в кухнята ми светлината е много неравномерна и за да не се получава така, че на единия клип е много светло, на другия много тъмно, реших да пробвам да правя така с тъмен фон и лампата да осветява мен. Миляна Станимирова е писала един доста дълъг коментар за всъщност това е нещо, което се ми го предлага много хора. Да правя така тематични рецепти по страни, примерно италианска, френска, немска и така нататък, но това изисква доста време чисто да разучиш дадената страна, кое е традиционно, трябва да отида да намеря тия продукти. Въобще ни страшно занимание, не съм сигурен дали си заслужава, тъй като по някой път много по-прости и семпли рецепти, които ми отнемат много по-малко време, имат много по-добра реализация в последствие.
И последният въпрос, Диляна Христова, какво мислиш за рецептурниците от едно време, колкото неща съм опитвала да готвя от тези соцто, или винаги всичко става безвкусно, сухо или обикновено? Единствената такава тухла, с която си струва да се всъщност консултираш, според мен е червения рецептурник, в който също има страшно нелепи рецепти, обикновено които са от чуждата кухня. Например, рецепта за пица не гледайте от този рецептурник, но българската кухня и каранти, там супи са доста добре представени, с точни грамажи и с евентуални заменки на самите неща, така че това е книга, която се струва. Иначе повечето от тези тухли, за които коментираш, най-вероятно са точно тези, които аз представям, където вътре в рецептата за паржоли дори не пише какво месо се използва, просто пише 4 паржоли и една глава лук. И задушете до омекване. Ма колко е това омекване, нали? Това е... Трябва да имаш доста опит, ма ти ако имаш опит, за какво ти е да гледаш тая книга, нали? Така че е малко странно са ги писали на времето книгите. Но както и да е, сега за финал, преди да ви изпратя да ви пожелая весело посрещане на новата година, какво направихме през тази година? Успях да кача, въпреки че беше, нали, доста предизвикателно, карантини и така нататък, страшно много видеа, голяма част от тях се реализираха доста добре. Успях да направя няколко колаборации с Джоко от Ямиями, с различни сайтове, с доста рекламодатели, което за мен е една добра оценка, че се справям добре, тъй като що ме търсят хората по един път, по втори път, явно стават доволни. Надявам се вие зрителите или поне по коментарите ви съдя, че и вие също ставате доволни, тъй като ако сложим средно по 100 коментара на един клип, тази година съм качил близо 60-70 видеа. Това са 6000 коментара, които аз чета един по един и повечето са положителни, което само може да ме радва. Наистина надявам се през 2021 да продължи тази тенденция. Евентуално, както вече отговорих, имам така планове за едно помещение, което може да превърна в бъдещото студио, но за момента нищо не се знае. Нека да видим как ще тръгне годината, пък просто ще го мислим. Планирал съм доста интересни рецепти, така че след нова година продължаваме смело напред. Благодаря ви, че изгледахте този дълъг Q&A. Надявам се да съм отговорил адекватно на повечето въпроси. Очаквам ви отново в следващото видео, когато вече ще се приготвяме нещо вкусно.